Здравейте, вие гледате Лице в лице. Лицензът на МКО е върнат. Работниците обаче протестират. Какво се случва? Ще разговарям с министърът на икономиката Емил Караниколов. Здравейте и добре дошли. Добър ден на вас, вашите зрители и слушатели. Сега кажете, защо протестират работниците от МКО при условие, че лицензът им е върнат? Вие успяхте ли да се срещнете с тях и да разберете какви са точно претенциите им от тук нататък? Както си спомняте, миналата седмица имаше среща между нас, на която след това имаше брифинг в Министерски съвет. Всъщност тогава исканията им бяха следните. Да се върнат лиценза, при което ние казахме да, ако се изпълнат условията така, че да не се застрашава живота на населението или на работниците, т.е. да предприемат от тях действията. Благодаря им, те ги предприеха. Следователно лиценза им беше върнат. Другото нещо, което те искаха и отново на брифинга го бяхме поставили, беше да се работи по законодателство, да се подобри въобще цялата материя във военно-промишления комплекс. И двете неща бяха изпълнени благодарение на тях, разбира се. За... Ето ги протестиращите, между другото, виждаме ги на видеостената. Днеска пожелах да се видя с тях. Все пак те ми отказаха, като казаха, че съм ги излъгал. Аз не знам защо съм ги излъгал при положение. Тоест, те отказаха. Те отказаха да се срещнат. А вие слязохте при тях и те ви изгониха ли? Не, помолихме ги, има организатори да се явят в Министерски съвет, да се качат при нас, както направихме и миналия път. Съвсем диалог имаше. Те сами потвърдиха, че имаше диалог. Това им бяха исканията и това ние посочихме на брифинга. Днеска те са с нови искания, които не сме обсъждали, а именно възстановяване на прекратени договори с Кинтекс. Да, ще ви питам, тази декларация пред мен, тя е адресирана всъщност до вице-премиера Валери Симеонов. Очевидно вече с вас смятат, че диалогът е прекъснат. Но, нека няколко въпроса да задам. Сега това е една много сложна материя, но знаете какви слухове витаят, знаете какво се подозира, че от задкулисието, което ще завземе заводите, до това, че ние даваме на Москва възможност да произвежда и че това е руската връзка. Ние си съсипваме военно-промишления комплекс, за да ни я вземе Москва, тъй като сме се преборили. Но това е втората сюжетна линия. Има нещо, което аз лично не успях да си отговоря, докато следях протестите и драмата. При условие, че вие твърдите, че има нарушения в производството, в съхранението и впрочее там в завода, защо готова произведена продукция се спира? Тоест, защо трябва да стои на пристанище Бургас произведена продукция, която не се съхранява в МКО? Тоест, вие не спряхте производството, не спряхте съхранението, а спряхте възможността на готова продукция да бъде изнесена. Не сме спряли ние, спря закона. Първо имаше... Как закона спира една готова продукция, която не се съхранява там? Първо имаше нарушение от тяхна страна и то именно по съхранението на тези боеприпаси. След това, съгласно стандартите и съгласно договорите, те имат задължение производителя да оправи митническите документи. Поради обстоятелството, че им беше отнет лиценза поради неспазване на закона, те сами в едно писмо дори до мен, с което искат помощ, казват, че в тези боеприпаси има компоненти, които са на режим внос и митницата не ги обработва. Аз, разбира се, не мога да кажа на митницата, вие не спазвайте закона или си затворете очите. От тази гледна точка, това е спазване на закона. Те не можаха... А това техен ангажимент ли или е на Кинтекс посредника, който ще изнесе? Те казват, че е наш, но в писмото, което аз имам, те изрично, подписано от управителя на дружеството МКО, пише, че има компоненти и дружеството МКО, забележете, а не Кинтекс, не може да предприеме действия да оправи митническите документи. Добре, ако наистина твърдите, че има някакви застрашаващи живота на хората нарушения, свързани с съхранението и производството, защо това не спряхте? Защото законът е такъв. Аз се осъзнавам това. Не може да се спре производството, ако то застрашава хората ли? Закона казва, че в такива случаи Междуведомствения съвет към Министерски съвет може да отнеме лиценза за износ и внос. И точно това беше едно... Само това може да направи. Точно така. Но те могат да си произвеждат и да си съхраняват както искат. Това с тях точно обсъждахме, че трябва да оправим материята, която регулира военно-промишления комплекс. Има много слабости и трябва да започнем да работим с всички организации, с всички, т.е. с бизнеса, който се занимава с военно-промишлен комплекс. Има и други слабости, трябва да ги изчистим. Но към момента закона е такъв. Тоест, вие казвате, те нарушават там производството и съхранението, но могат да го правят и ние нямаме никакво законово основание да ги спрем. Закона го казва. Да, така де? Ние имам предвид тези, които прилагате закон. И закона може да остави едно предприятие да си произвежда каквото иска и както иска да го съхранява. Но вече там нещо, което излязло от завода, това спираме. Което се съхранява вероятно правилно. Дори да се съхранява правилно, то е имало нарушение, въз основа на това нарушение има отнет лиценз. В
интерес на истината, тъй като дружеството Емко има проблем с складовете и това не е от днес. Самите работници го потвърдиха на срещата с мене. От много години има, а в момента има едно натрупване на боеприпаси. Имат задължения към Министерство на отбраната, сигурно го разбрахте, това самия министър на отбраната го казват, ползват складове без да си плащат, имат проблеми с складовете, които ползват във ВМЗ от 2015 година, нямат сключени договори, да, извършват някакви плащания, но нямат договор, а част вече от тези боеприпаси си изтекал срок на годност. Това беше потвърдено от изпълнителния директор на ВМЗ. Те няма къде да ги сложат. Така се наложи те да отидат и да помолят Кинтекс, той да ги вземе и съответно да ги сложи на пристанището. Но Кинтекс може да направи само това, т.е. да осъществи това нещо. Оттам нататък тяхно е задължение за митническото управление на документите. И Мито, това е нещо, което в това писмо, от което това писмо не става ясно, адресирано до Симеонов. Значи те казват, че имат проблеми с три договора. Само ще цитирам. Стоката, казват, е приета от Кинтекс, за което има двустранно подписан приемо-предавателен протокол и данъчна фактура. Този протокол е съставен един месец преди Кинтекс да прекрати договора едностранно. И продукцията се намира в Бургас. Кинтекс отказва да плаща предадената продукция и ни изпраща да си търсим правата в съда. А тук се пропуска един момент. Аз още един път казвам, че лошия Кинтекс направи услуга, защото те не можеха да освободят склада си. Те помолиха Кинтекс той да направи тези приемо-предавателни протоколи, за да могат да излезат тази стока от производствената база, където имаше нарушения в съхранението й, но пропускат да напишат, че няма как стоката да тръгне преди да е минала техническа проверка. А такава проверка не е извършена. Тя трябва да бъде извършена. А откъде не може да тръгне? От завода? Не, от пристанище. А защо не се извършва технически? Защото за да бъде извършена, тя трябва да бъде извършена по договор, забележете, от производителя, от Кинтекс и от третата страна. Индийската в случай. Точно така. По два от договорите индийците казват, ние няма да присъстваме на приемката, приемете си я вие. Това не е изгодно за Кинтекс, защото ако ние извършиме тази приемка и тази стока дефектира по някакъв начин, после третата страна ще казва, ма вие нали сте приели. Производителя също ще казва, вие също сте приели. За Кинтекс и за това е написано в договора, трябва трите страни да приемат тази стока. А защо казват индийците? Казват, че нямат интерес, но това не е... Нямат интерес към произведеното? Не, не. Казали са в случая за тези боеприпаси по два от договорите, които са малката стойност, че няма да идват на приемката. Това обаче не е изгодно за Кинтекс и не е в изпълнение на договора. Защо... Обаче имало ли е други случаи, в които третата страна не присъства на така наречената от вас приемка, а пък да са отивали договорите? Не считам, че има такива случаи, защото това означава, че Кинтекс поема цялата отговорност. Не би било да е коректно. Нямам такава информация. Нямате такава. Но ще поразровите, нали? Да не би да има друг случай, в който третата страна не е проверявала. Ние в момента проверка, защото констатирахме първо, че специално при сключването на тези договори, въпреки че ВМЗ работи с много по-ниски цени, никой не е поискал оферта от ВМЗ. Директно кой е трябвало дадено... да поиска? Тогавашното ръководство на Кинтекс. Директно са дадали договорите на Емко. Защо? Питахте ли ги? Разбрахте? Това вече е в прокуратурата. А не, винаги ниската цена е основание. Нали? Разбирате, че има два хляба, един е с по-ниска цена и другия с по-висока. Всеки трябва да зададе оферта, вие какво качество имате, каква ви е цената и в какъв срок ще го изпълните. Защо се заобикаля държавното дружество, което също произвеждат. Добре, но вие сега искате да кажете, че ние трябва да имаме протекционизъм. Всичко, което Кинтекс трябва да прави като договор, трябва да го прави с държавните дружества, в случая с ВМЗ. Ние трябва да пазим... Не, сега ще там е една разлика. Ние обаче трябва да запазим и държавния интерес. Там работят над 4500 човека. Донарит, примерно, е дружество, което прави уникална продукция. Никое друго дружество в България не е прави. В този случай Кинтекс няма как да предложи на другите. Но когато, и това е практика, няколко дружества правят една и съща продукция, Кинтекс е длъжен да попита всичките. За да получи най-добрата цена, най-добрия срок и най-доброто качество. Но нямате отговор защо не се е случило. Това ще го реши прокуратурата. Но вие смятате, че Емко и ВМЗ точно този вид оръжие и продукции са абсолютно съвместими? Вижте, на сайта на всяко едно дружество може да видите каква продукция се прави. Разбира се, ако индийската страна е поискала конкретно Емко да произведе Кинтекс, може ли да каже? Няма как да поиска. Тя казва, ние искаме еди какъв си продукт с еди какъв си сертификат, т.е. технически характеристики. Това може да се направи и от ВМЗ, и от Емко, а и от Донарит в интерес на истината за някои от продуктите.
Добре, искате да кажете, че Емко продава скъпо, Емко е, не си изпълнява договорите, Емко няма кой да така продукцията да бъде продадена, защото индийците отказват да присъстват на това. Емко ще бъде проверявано. Казах, че за два от договора. За третия договор, който е на по-голяма стойност, индийците са трябвало да дойдат на приемка, но тук обърнете внимание. Да, третия, аз вече, да, ето го, третия договор. Но обърнете внимание, тук кораба трябваше да пристигне на 11-ти и той пристигна. На 31-ви август, на 11 септември трябваше да пристигне кораба. На 31 август има писмо с изходящ номер от Емко до Кинтекс, в който се казва: моля, анулирайте приемо-предавателните протоколи и фактурите. Тоест, вие казвате, че Емко сами спират индийците да, да им вземат стоката? Преди да дойдат кораби, преди да дойдат индийците, Емко е изпратил писмо, с което казва: анулирайте приемо-предавателните протоколи и анулирайте фактурите. Това трябва да го обяснат те. И какво Кинтекс казва на индийците? Какво не идвате? Кинтекс тогава прекратява договорите. Тъй като вече има опасност те да не изпълнат ангажимента, уведомява индийската страна, че ще има забава и уведомява индийската страна, че сменя производителя. Към момента от индийската страна само е поискано да посочим в какъв срок ще се забавим. Това, което вие казвате до тук, звучи така. Всъщност, ние нищо не сме направили. Емко е поискало да се анулират договорите. По един от трите договора. И точно по този, по който индийците имат интерес да присъстват на приемката. Точно това така наречената. Да. Добре, това знаят ли го работниците? Знаят го, защото аз им го казах. Показах им писмата. А директорите какво казват? Какво отговарят на работниците? Вижте, това ги попитайте тях, те ще отговорят. Ми ще ги попитаме, може би, ако имат желание да говорят. Добре, обаче, кажете. Имат. Имат ли желание да говорят, да, директорите? Сега имаме, аз не знам точно дали на този отговор ще получим, на този въпрос ще получим отговор, но колегите от новините са записали двама от директорите. Ще успеем ли да ги пуснем, дано нещичко разберем? Колеги. Не са решени нашите изконни искания да не бъдат върнати парите, които Кинтекс е заграбил от нас за реализирана вече продукция. Да бъдат възстановени договорите и да можем да продължим да поддържаме завода си, работните си места, семействата си. Както наредихте на подчинените си министри, както се обадихте на главния прокурор и му наредихте, защото вие му нареждате, да спретне обвинение чрез специализираната прокуратура срещу собственика на дружеството, така обратно наредете това нещо да бъде отменено. Започна отзад напред. Добре. Първо, предполагам, последното беше за премиера. Предполагам и аз, да. Премиера не е нареждал абсолютно нищо. Нещо друго изключително важно. Понеже се казва, че аз съм наредил на Кинтекс да се прекратят договорите. Няма такава моя санкция. Кинтекс е извършил анализ на търговския риск вследствие на всичко това, което ви казвам. И за да обезпечи изпълнението на договора с третата страна, е предприел тези действия, като е прекратил договорите и ВМЗ са встъпили в изпълнението им и в момента тази продукция се изработва. А какви пари е заграбил Кинтекс, чухте директора? Да ни върне Кинтекс заграбените пари? Това трябва да го кажат те, но вижте, това е търговски спор. Ако искат, те могат да заведат дела. Тогава ще доказваме кой е крив, кой е прав. Вие смятате, че всички действия на Кинтекс са правомерни. Решението е абсолютно автономно на Кинтекс. На борда на директорите или... Точно така. Вие никога не сте разговаряли с тях и никакви указания не сте му давали. Значи не съм разговарял с тях. Добре, не сте давали указания. Не съм давал указания да се прекратяват договорите. Това си е анализ на търговския риск, извършен от Кинтекс. Без ваша санкция. Не са ви попитали, господин министър, да знаете, ние това ще направим. Вие как гледате на това? Подкрепяте ли ни да прекратим тези договори? Бях уведомен, че се извърши анализ на търговския риск и с цел обезпечаване на договорите с третата страна, те предприемат тези действия. Аз не се бъркам в работата на дружествата. Това не трябва да го допускаме. Там са професионалисти, те знаят какво да правят. Ние искаме следното нещо. Да се подобряват условията на труд, да се увеличават работните заплати и виждате във ВМЗ го постигаме. Добре. А усещам през цялото време, че говорите така, сякаш всичко даваме за ВМЗ и не ни интересуват работещите в частните предприятия. Напротив, интересуват ни. Вие сте министър на икономиката на цялата страна. Точно така. И затова казвам, че ще направим всичко, за да подобрим законодателството. Но в случая,
Когато имах среща с тях, те поискаха от мен това и това. Изпълниха си тяхното задължение и съответно Междуведомственият съвет изпълни и техните искания. Днеска те казаха, че съм ги излъгал, което не е коректно. Защото имаше брифинг след срещата ни, на която те казаха също, че е имал диалог. И това, което те казаха, го казах и аз. Не е имало нищо по отношение на договорите. Тоест, не са били излъгани, малко некоректно днеска постъпих. А защо не слязохте при тях? Защото ги поканихме миналия път. Защо дойдоха сега да слеза при тях? Не, че имам проблем да слеза при тях. Ще слеза следващия път. Но защо те не дойдоха с твърдението, вие, господин Караниколов, ни излъга? В кое съм ги излъгал? Добре, това аз продължавам обаче. Създава се едно усещане, че някакси цялата държавна машина се е насочила да срещу Емко. Сега разбирам, че НАП е там, при това с полиция. Вижте, НАП днес ще излезе с официално съобщение. Нека да бъдем коректни. Да, да. Няма нищо общо с тази история, с лицето. И нямаме ФМКО и е с полиция. В ФМКО е защото, знаете, има запор на акциите на едно трето дружество, което ЕМКО казва, че му е собственик. Няколко пъти органите на НАП са се опитали да получат официално тези акции. Отказано им е. И такава е практиката. Полицията пък е длъжна да окаже съдействие на всеки орган държавен, който има някаква процедура. Това си е ефективна процедура, при която са влезли да потърсят акциите. Но не трябва по никакъв начин да го обвързваме с казусите с лицензиите. Вероятно, аз само казвам, че има едно усещане за това, че цялата държавна машина се е насочила да така да постави Емко. Това е по съвсем различен казус. Разбира се. Разбира се, че е но един и същ завод. Но не са търсили нещо на Емко. Те не са проверявали документи на Емко. Не са проверявали нищо на Емко, а търсят съвсем друга собственост. Добре. Която е блокирана от българската държава по съвсем друго производство. Вие знаете ли нещо по този? То официално. Компи, знаете, са блокирали активите на едно дружество, в което Емко се опита, въпреки запорите, да увеличи капитала, при което ще да стане следното. Българската държава е обезпечила едни акции в размер на около 98%, примерно за около 100 милиона. Влязло е дружеството Емко, искало е да увеличи капитала без да се съобрази с запора на държавата. И ако това беше допуснато, в един момент Компи ще притежава по-малко от 10%. Т.е. държавата ще е ощетена с повече от 90 милиона. Това допустимо ли е? Но никой не го говори. Не, въпросът е, че казват колеги, които много детайлно се занимават с този въпрос, че част от операциите, които трябва публично да бъдат показани, не са на ничий сайт. Какво значи това не са? Еми не са показани тези неща, какво се случва, какво е дружеството. А за публичните програми ли? Всичко е официално, включително къде? В ежедневници. Последната беше в, мога ли да кажа, медия? Разбира се, аз изобщо смятам, че това е толкова логично. В 24 часа беше качена, обявена, тъй че не виждам какви са тези твърдения. Всеки можеше да се яви. Сега някой, ако не чете вестници или нещо, това е некоректно. Само 24 часа, иначе... Аз поне лично го видях във вестник 24 часа. Кой го беше публикувал от името на кого? Синдиците на КТБ. Те са други. А има ли сайт КТБ и синдиците на КТБ, които да лично показват тези неща? Аз не съм проверявал, неща. Трябва да ги попитате тях. Ами да, защото е логично синдиците на КТБ, когато обявяват нещо, да не го правят само в един вестник или в една телевизия, някакси някакъв сайт свързан с КТБ. Вероятно имат, още един път казвам, но този въпрос е към тях. Безспорно е към тях, но ние говорим с вас по тази тема и се съгласявате, че, нали така, че е логично трябва, това да става по-публично. Трябва, има си процедури, разбира се, но аз мисля, че е било публично. Да, разбира се, но този човек, който се интересува от това какво се случва в КТБ с активи, пасиви, търгове, е хубаво да има един общ сайт, свързан с КТБ и синдиците, на който те да могат да ги виждат тези неща. Има сайт в интерес на истината, те отчитат, там се отчитат абсолютно всички действия. Добре. Така казвате, ще продължим този разговор, но все пак, чия е собствеността на Емко? Разбрахте ли? Последния път казах, че собствеността на Емко си е на Емко. Така. Собствеността на Дунарит е офшорка. Офшорка на Цветан Василев, казвам. И днеска също не разбирам защо бяха извадени и работници на Дунарит при положение, че Дунарит няма никакъв проблем с лицензите, няма никакъв проблем с натварването на стоката, тя замина, и няма никакъв проблем с Кинтекс, който плати. Тоест, съдбата на Дунарит... Дунарит няма никакви проблеми. Безоблачна. Прекрасно дружество. Емко също е прекрасно дружество. Но трябва да се спазват правилата. Но днеска там имаше и работници на Дунарит. Може би нещо предчувстват. Казват днес в Емко, утре в Дунарит. Емко няма нищо общо с Дунарит. Тоест, съдбата на Дунарит не е застрашена под никаква форма. По никакъв начин казвам го директно.
Там всичко е ясно. Собственост? Собствеността е една офшорка в момента. Е тогава? Това по-смущава. Вие ми кажете дали във военно-промишления комплекс трябва да е офшорки. Това е една тема, дали въобще офшорките трябва да фигурират. Но това е една дълга тема. Точно така. Но вече тя, те съществуват официално, признати са по целия свят. Нали, прословутия пример, че най-големите марки са офшорки. Безспорно. В този смисъл, аз мога да не харесвам офшорките. Към момента законодателството го позволява. Но собствеността на Дунарит е запорирана от българската държава, от Компи. Това трябва да е ясно. И на финала? На финала какво смятате, че ще се случи, след като делът е запориран от Компи? Аз съм го казал и друг път. Ако има възможност, българската държава ще го придобие. Но тя ще го придобие на пазарен принцип. Не говорим за национализация, за нищо такова. Но вие продължавате това ще има да го искате. Му... Да, защото аз считам, че то в момента е блокирано в полза на държавата. Ако се пусне на публична продан, аз като министър на икономиката ще направя всичко възможно да придобиеме това дружество, както придобихме Авионамс преди година и половина. За което поздравявам ръководството тогава на Министерство на икономиката и го поздравяват абсолютно всички политически партии. Защото това дружество беше пред фалит. То беше фалирало. Ама Дунарит не е, нали? Казват, Дунарит идеално си работи. Не, Дунарит не е, но акциите са му блокирани в полза на държавата, тъй като е констатирано и е доказана връзката и съда го е направил за престъпна дейност. От кого? От собственика на офшорката Цветан Василев. Това също е доказано. Това е поискано от Компи през съда официално. Добре, трябва да сложим край, макар че тази сага ми се струва, че няма да има край. Ще я продължим и ще дойдете пак, нали? С най-голямо удоволствие, но се надявам появиха се още 100 въпроса от вашите отговори. Но за сега трябва да кажем край. Благодаря за разговора. Вижте какво следва.